Здравейте, аз съм Юлиана, това е Съни. Днес не съм изключително весела, защото ще я кастрирам. Супер много се притеснявам, поради факта, че до сега не ми се е налагало такова нещо. Не съм имала друго животно преди това. Аз съм от хората, които като взимат важно решение, не четат кой знае колко много, за да не изпадат в размисли и страсти, но направих тази грешка и тази сутрин станах в 7 часа, четох час и половина, паникьосах се, ревах. Брах кастрацията да бъде лапароскопска, което означава безкръвна. Реално в България я правят на супер малко места тази кастрация. Не знам поради каква причина. Аз избрах да подложа Съни на този тип кастрация, поради факта, че няма прорези, след това няма яка, кучето се възстановява до един ден, може да играе даже на същия ден, докато при обикновената кастрация кученцето или животинчето се възстановяват много по-бавно, имат голям прорез, заради който трябва да се обездвижени. Но както и да е това, ще ви кажа в края на влога всъщност дали лапароскопската операция е по-добра. Определено е малко по-скъпа, но каквото такова, то за здраве никога не трябва да се пестят пари. Наистина съм супер притеснена, даже не ми се говори, не знам какъв влог ще снимам, но се надявам по някакъв начин това да ви бъде полезно на всички скученца и скотенца и да изкажа обективно мнение за тази конкретна кастрация. Супер много се притеснявам, нали знаете как в такива моменти ти минава най-лошото, бая пъти ревах вече. Аз съм будна от 2 часа примерно, не знам защо ме избива на рев, аз знам, че всичко ще е наред, но може би защото е пръв път този стрес. И да, Соно много е сладка, обичам я страшно много, вижте я. Вижте моето бебенце. Няма да те боли, сигурна съм. Вижте колко е красива. Вече съм пред вкъщи, оставих Сънито, честно казано не снимах, защото тревах през целия път до нас. Супер много се притеснявам, сега е 9:30, те ще ми върнат в 3 най-рано. Спирам се да си рева и да се притеснявам. След доста рев, отивам да пия едно кафенце в старата госпожа и да чакам да стане 3 часа да ми върнат Съни. Много е гадно. Още няколко часа и ще си я прибера. Може би трябваше да снимам храната във видеото, но изядох всичко. Вече 1 часа от клиниката ми се обадиха, че Съни се е събудила от обойка и всичко е минало добре. Докато страдах и ревах 4-5 пъти, си купих стечни сенки на този бранд. Винаги съм искала да имам нещо, нацапотих се здраво, като циганка от махалата съм, ама нищо. Ще сме пред клиниката, сега ще вземем Съни, вълнувам се! Дядинко! Иска да си ходи. Шурба! Стига чешко корем. Стига чешко корем. Да, браво на моето момичко. Сърдиш ли ми? Точно. Мина. Нищо и няма. Бърза да се прибира към вкъщи. Определено лапароскопската операция е по-добра. Я да видим, сега ще се качили по стър. О, леле! Браво, бе! Браво! Той е Сънито, вече е вкъщи. Доволна малкия ми герой. Ето ти морковчето. Вече и се играе.
Въобще, ето вижте кръченцата, дето е била боката. Нали, мама? Браво, бе, браво. Найде, баче. Баче, гордея с теб, гордея с теб. Баче. Няма и 24 часа след кастрацията на Съни, а тя вече е с чински звяр. Отново обезобразява моя мечок. Но това е страхотно, защото кученцата с лапароскопска кастрация се възстановяват супер бързо. Ето я. Ето я. И всъщност как избрах тази кастрация, защото вчера малко от притеснение, какво казвам, нищо не казвам в този влог. Избрах кастрацията по препоръка на моя ветеринар, който е страхотно добър. Той хвана и на време паровирозата, но за това ще ви разкажа в следващия влог, когато засягам темата за осиновяването на Съни. Но това в другият влог сега да ви разкажа за лапароскопската кастрация. Както виждате, няма и 24 часа след операцията. Кучето е супер живо, супер игриво. Дори бяхме в парка, няма яка, няма някаква строга диета. Като цяло няма никакви промени, освен това, че не трябва да я къпа една седмица. И така, сега, лапароскопската кастрация представлява безкръвна операция, която опазва най-много кученцето от прорези и от болка и дискомфорт след операцията. При Съни махнаха двата яйчника, но когато едно кученце е по-голямо, има повече разгонвания, има възможност при самата кастрация, освен яйчниците, да бъдат премахнати и матката. При нея това не се наложи. Какъв беше самия процес? В 9:30 карате своето животинче във Vet Family. Това е клиниката, която ми препоръчаха. В 9:30 карате животинчето, подписвате декларация за съгласие, за това, че давате си данни и всичко останало, което е напълно нормална процедура. След което влизате вие, собственика и кученцето си, в кабинет за профилактичен преглед, дали кученцето е в отлично здраве, след което те приемат животинчето и му правят пълни кръвни изследвания, след което го подлагат на пълна опойка и следва кастрацията. Във Vet Family не запазвате специфичен час, в случая оставяте своето животно в 9:30 и те ви го връщат в 4, може и малко по-късно, в зависимост кое потрете за лапароскопска кастрация. В случая Съни беше първа и аз в 4:50 вече я бях взела. Изключителни професионалисти, супер добре обясняват, като дори ме посъветваха в бъдеще да и приложа манипулация относно непцето, тъй като тя е френски булдог, знаете, те си имат проблеми с дишането и по този начин да пренебрегнем по-сериозни болести. Ще обмисля този вариант. Може би ще го приема доста по-леко, предвид факта, че вече съм минала някаква манипулация. Колко време траеше кастрацията вчера? Лекарите ни казаха, че една кастрация тип лапароскопска трае около 10-15 минути, ако няма никакви осложнения. Когато ти върнат животинчето, по принцип ти го връщат без яка, но моят звяр е решил малко да злобее срещу лекарите. Но то от страх, не от нещо друго, взех си Оля. Да. Приличаме ли си? Я напишете в коментарите. А вие имате ли домашен любимец и подлагали ли сте го на кастрация? Да, 10 минути трае операцията, което е сравнително малко време. След като изпишат кученцето, го пускат под наблюдение няколко часа, да няма проблеми и собствениците да не се притесняват от това. Няма антибиотици, които трябва животинчето да пие след кастрацията. И да, дори ви изпращат пълните кръвни изследвания на имейла. Друго. Няма какво. Супер много се радвам, че тя е доста живичка и добричка.
Няма никакви странични ефекти, нито е повръщала, нито е спала твърде много, буквално нямаше търпение да се прибере, да си хапне и да пие вода. Да, много важно нещо, след кастрацията на кученцата, особено ако имате френски булдог, ме посъветваха да стоят до 8 кг с цел да не получат дискова херния, защото точно тази порода това има слабото място, има такъв шанс, затова ние сме на границата 7 кг и 800 грама. Затова Сънка приключват яките стабилни порции. Благодаря ви, че гледахте този влог и се надявам да ви е било интересно и полезно. Абонирайте се за моя канал и напишете в коментарите, имате ли домашен любимец. И така, хубав ден! Сани, спокойно. Айде да вървим направо. Стига. Спокойно.